как няма да говорим за това, което става на пазарите в Съединените щати с финансиста Павел Бандил, който идва зареден с четвъртъчните информации. Какво, Павка, какво ще прибавиш към това, което казахме с Тончо Краевски за дилмейкъра? По... Аз съм абсолютно съгласен, горе-долу имаме някакъв диспут с тебе от доста време по тази тема. Разбира се. Да, една дума и след това ще покажа данните от Франция. Аз съм съгласен с Тончо точно с неговите, така да ги нарека, издънки, особено това с Мексико беше наистина безумие. А то ли беше само това? Не, това, което на мен ми направи най-силно впечатление, защото беше абсолютно безмислено, но от друга гледна точка пък аз защитавам неговата икономическа политика с отмяната на регулациите. В крайна сметка неговият опонент, госпожа Клинтън, предлагаше повече от същото, което за мен не работеше в последните години. Така че при всички случаи имаме нужда от промяна. Дано да бъде по-практичен от предишния си. Какво става на пазарите в щатите? Ами, първо ще започна за това, че слязоха данните за молбите за помощ и за безработица, които направиха много силен спад с 12 000 до 234 000. Това се случва до седмицата до 3 февруари, което показва наистина една сила и стабилност в американския пазар. За сметка на това пък цената на петрола пък получи подкрепа от други данни, които показват ръст на запас, спад, т.е. на запасът от бензин. Говорихме вчера за запасите от петрол, зрителите нека правят разлика. Но като цяло пазарите са в подем от двете страни на океана, включително и в Азия, с изключение на Япония, която продължава да страда от малко по-скъпата си иена. Там, знаете, че в Вашингтон ще играе. Да, това е интересната среща. Да. Искам да кажа една новина от Българска фондова борса. Заедно с Европейската банка за развитие на 18 май ще има роудшоу в Лондон, където ще бъдат представени възможности на нашия пазар. Надявам се това да помогне да продължи този възход и устрем. Павка, и още малко време, защото имам една графика, която искам да покажа на зрителите. Всъщност това е проучването на общественото мнение. Последното, което излезе в Франция. Виждаш ли кой води с 26%? Марин Ле Пен, след това е Макрон с 23%, след това идва Фион с 18%. Амон с 15,5% и след това Меланшон с 13%. Страхът на пазарите е, Павка, че може да дойде Марин Ле Пен да разбие спреда между... Няколко дена говорихме, ако си помниш теб, че Френската борса не се представяше добре. Днеска за първи път така тя направи един хубав ръст. Има сделка, която се готви в сектора с сателити. Две френски компании, които ме е срам да им произнесе името пред такъв виден франкофон като теб, така че ще го отложим за друг път. Добре. Благодаря. Павел Бандилов.